Извикай го. Ричи, ела топела. Що? Той на фона на пясъка хищница вижда направо. Той се засили към морето. Нека да видим докъде ще иде, бе. Пусти го. Аз да го спирам да не гледам нататък. До морето докъде ще иде. Не. Мидите където са и аз съм пуснат вибрация. Може би ще да мине нататък. Пусни го да видим докъде ще иде. Той е страхлив, няма да влезе във водата. Не го спирай да видим. Докъде има смелост да иде. Ако отиде на това ще. И как се спира? По същия начин ли се спира? Спря ли? Виж как има червено, когато заснема. Той дигай нагоре. Точно да. Давай по-ранно. Хвърли му нещо да хупни към морето, ако ще му хвърли. Да хупни към морето. Глупак. Добре, че се сложих сакото. Сега загубих. Точно като котка. Какво му трябва на човек? Да. Котка и мишка. Той в предишния си живот е бил кот. Дай го на Варли. Къде беше това? Тук това нещо върташ картина. Добре, аз знаех, че има разница. До 0,4. Може повече, обаче става растерно. От 4,0. А знаеш колко далеч ми сега тук? Три минути до тук филма. Сега толкова.
Кой ще го гледа като криминалче? Никой няма да гледа криминалче. Е, там до морето има някакво момиче. Дали ще дойде тук до морето? Кой? Да, той вътре ще влезе.